Нашите души, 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 нашите души. Моята сила идва от моята душа. Без душата ми в главата ми настъпва празнота. Тя излиза навън благодарение на ритъма. Това са думите, които се чуват от песента. На мене ми харесва, защото това ми е в кръвта. Докъде ще стигна, ще последвам моята съдба. Ще погледна смело в очите пак реалността. Ще открия болката, за да мога да я победя. По пътя на борбата продължавам да вървя. Боже, дай ми сили от него да не се отклоня. Няма да е лесно, но се надявам да не спре и да се превърна в човек, стъпил здраво на земята. И тя да се тресе, когато стъпвам с краката. Тогава отново ще погледна навътре в моята душа. И от това, което видя, ще ми закипи кръвта. И никога повече няма да ме е страх от смъртта. Нашите души, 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 нашите души. Това е рап версия на по пътя на борбата, в която става дума за израстването на душата и за постоянната борба между злото и доброто в мене, която отнема цялото ми земно време. Но вече късно е, връщане назаде няма. За моята и твоята житейска драма там, откъдето идвам, не искам да се връщам. Прекалено болка в миналото има, за да се обръщам. Из времето в себе си изграждах нещо повече от това, което другите мислеха, че съм способен. Но за тях останах неразбран и ме наричаха с думата особен. За жалост на земята, като че ли съм само за минута, за да мога всички грехове аз да си изкупам. И какво пък качам още едно стъпало по пътя на борбата, за да мога да не лазя на никой в краката. Нашите души, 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 нашите души. Годините минават, но на мъдро се учат само единици, а други живота си биха дали да са на модните корици. Но на нас целта ни е коренно различна, защото приказката тук не е романтична. След тези всички редове искам да разбереш, че живота не е само пътя, по който да умреш. Има хиляди причини, заради които ти да продължиш. Има хиляди неща, които можеш ти да промениш. Аз обичам, мразя, но стимула за живота в себе си го паца. Не си позволявам никого достоинството на другите да газя. Това е пътят, който ме прави по-добър с всеки изминал ден. Това е и пътя, който кара близките ми да повярват мен. За това не бих спрял да се боря дори пред сатаната. Така приключвам темата за израстването на душата. Нашите души, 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 нашите души. Аз съм слугата на моята душа. Тя е Господа, аз съм просто смъртния. Аз съм слугата на моята душа. Тя е Господа, аз съм просто смъртния. Аз съм слугата.